За българите здравето е най-важно. Затова си го пожелаваме толкова често. Но освен да го желаем, трябва да се грижим за него. Затова създадохме Cold Health TV, първата здравна телевизия на България. За да ви покажем, че здравословният живот е достъпен, че се подчинява на ясни правила и че здравето не зависи от суеверия, а от изборите, които правим. Cold Health TV. Защото здравето е въпрос на знание.